Можешь рады всех. Я готова, мы не точно. Если бы разошла с фальзамцем с рады. Что? Это как это святой жезок, это стар святок. Через бежно. Хочешь взять это просто на тысячу. Это купажи за спомнят. Я не знаю, куда купать. Как? А это мы прям все мягко можем сказать, а? Круто? Справишься сам? Така, здрави. Ето едно на теб. Сега. Ако искаш, първо можеш да си напишеш името на български. С българските покри, които в момента познавам. С моливче. И вече да си ги повториш с някои от двете писалчици. А можеш директно, виж сега, с тази тънкичката. Той е също като химикалка пише. Може да напиши, сега при моето име е пет. Пиши. Трябва да е плътно на ръста и да се намери просто.